Ей, приятели, здравейте! В, може би, най-студения ден от януари искам да направя ревю на ето тази чантичка за резервоар, която взех за мотора. Търсих нещо подобно. Това е моделът на Schadt E10P E10P. Интересното е, че е с пин система. Ето това нещо отдолу. Тоест няма да се опира в резервоара. Върху капачката на резервоара ще сложа едни пинчета, които се закачат тук. След това могат лесно да се откачат след тази с този ремък. В интернет и в YouTube има доста ревюта на модела на продукта. Като цяло е нито много малка, нито много голяма. Мисля, че ще ми свърши идеална работа. Около 5 литра е, или 6, забравих. Тук имаме заключване с катинарче. Имаме удобна дръжка. Сега ще ви покажа вътре са и другите неща. Като след малко мисля да ида да пробвам и на мотора. За целта трябва да монтирам самите пинчета. И общо взето това е. Тук имаме няколко позиции, мисля, че бяха 4 на тази система. Това е най-крайната, тъй като искам чантата да ми седи така, да имам повече пространство тук. Затова съм избрал тази позиция, иначе можете една, две, 3 позиции, общо 4 позиции, в които може да играете, така че да си напаснете чантата по мотора. И естествено за всеки мотор има различна система пин от пинове, която да пасне върху капачката на резервоара ви. Мисля, че захващането е доста надежно. Качествена е. Тук има място естествено за мобилен телефон, водоустойчиво. Самата тя мисля, че имаше пакет отгоре допълнителен за водостойчивост. Ето тук може на това да си я закачите за рамото, имаме и през рамки вътре. Това е предвидено за осигуровка. Просто нещо ако стане или без искате я откачите, да не падне, а да увисне на тази хълка. И така, отваряме отвътре. Според мен има предостатъчно пространство. Ето ги ремъците. Това е за през рамо. Доста здрав ремък. Трябва да натоваря. Какво друго идва с нея? Ето е ремъка за осигуровка, който се връзва някъде по кормилото, предполагам. Ще видим къде ще го вържа. Ето тук горе. В това нещо се слага телефона. Отгоре се вмъква. Мисля, че беше до около 6,5 инчов телефон. Моя може би ще влезе с зор. Но аз надали ще го ползвам за сега. Но за всеки случай става. Ето тук има едно интересно ластиче. Така. Лепенки от Excel Moto. Естествено, не че правя реклама, обаче както и преди съм ви казвал, от този сайт си взех и слюдата и съм супер доволен. Постоянно имат хубави промоции, качествени неща продават и дори може да се пазарите, ако сте малко по-нахален, за допълнителна стъпка. Аз така и направих с тази чанта. Супер изгодно излезе. Пин системата е безплатна към нея. Така, тук разни фактури. Ето я. Това е кутийката от самата пин система, ако не се лъжа. Да, ето тук се вижда де-факто как се седат пинчетата. При някои модели, зависи кой модел имате. Има пинове за всички мотори. Или поне за повечето. Така. Ага. Ето това е покривалото за дъжд. Почти всяка чантичка го има. Супер яко. Ето ги болтовете за капачката, които са 3 в моя случай. Върху тях е нанесено това зеленото, не съм сигурен, може би е някакъв вид лепило. Аз ще си сложа допълнително лепило. След малко ще ги пробвам, дано не умра от студ. И тук отдолу, вижте, има едно допълнително джобче. Не знам за какво е, каквото решите, може да си сложите документи или нещо друго. И също така, ето тези ластици вътре за закрепване на нещо, да не мърда. Се закрепи по-стабилно, както ви казах, около 5-6 литра. Тук пък имате откъде да си вкарате кабела за зарядното, което е много важно за мен.
И мисля, че това е. Циповете върват супер лесно. Готино е, мен ми харесва. Ще видим след малко как ще седи на мотора. И така, приятели, в гаража съм. Ето капачката на резервуара, ето го и мотора. Осигурителната лентичка. От нея ли да започна? Чантата ще седи някъде така. Надявам се стойката да не ми пречи. Но ако ми пречи, ще правим корекции. Мисля, че осигурителната лентичка, сега не знам по принцип дали тук ще седи, но идеята е нещо е такова да се получи. Стяга се така. Ето имаме опътване отново, предоставено от шат. В случая на триъгълник. Този и този ще трябва да ги отстраня. Така че действам. Така отстраних болтовете. Сега следва да приготвя новите. Наложи се да взема 6 грамчета. Тук са доста по-финни. Идеята е да хване хубаво и лепилото и да ги затегнем прилично. И това са пинчетата, приятели. И сега ще видим как се закрепя чантичката. И трябва да е доста лесно. Оп! Доста стабилна. Ето го. Системата за разкачане. Ами добре седи да ви кажа. Ето, напред-назад. Доста стабилно. И най-важното, въобще не опира в мотора. Не знам дали се вижда, но изобщо не опира отдолу. Доста добре. Това беше идеята. И на тази позиция мисля, че имам доста доволно разстояние и за телефона. Ремъка можем да го сложим ето тук за тази халка. И това е като една допълнителна защита за чантичката. Ето как стана. По този начин го закачих. И просто е като една допълнителна осигуровка за чантата. А пък за откачане, както ви казах, просто дръпвам това нещо и както виждате, тя изпада и се откача без проблеми. Това е за днеска. Благодаря ви за гледането и до скоро!